Джинга без джинга, дуел са. Здравейте, чавенца! Аз съм то от матрицата, дето прави така. Шегувам се. Аз съм Чичо Коледа. Фактически румския дядо Коледа. Значи, всяка година аз заедно с Снежанка Йома обикаляме, това е Снежанка. Гледай каква е. Нагоре естествено Руса, надолу продължава лекова в кафяво и завършва на естествено черно. Бегай! Освен това, много глупаво същество. Значи всяка година с Снежанка заедно обикаляме цялата земя, за да подаряваме подаръци. Всичко каквото сме взимали от тук, от магазинче нещо, каквото сме докачили, го подаряваме на добрите хора. Часовник. Идеален часовник. 12 цифри, 24 камъка. Значи, той е механичен, а може да работи на батерия. Подарявам ти го само за 5 лева, а за 7 подарявам 2 часовника. Ако обичаш да млатиш жена си, млати я с този часовник. Той никога няма да се развали. Погледни, хваща сателита от тази страна, интернета от тази страна, а тук е телефона. Ало, понеже е Коледа, понеже си ужасен късметлия, роден си под щастлива звезда. Затова за тебе имам нещо адски приятно. Снежанка на половин цена. Значи даваш 20 лева и получаваш Снежанка за една вечер. Ще се облагородиш, като новороден ще станеш. Но ако не си слушал, ще ти дадем Снежанка за 30 лева. И за една седмица ще ти я дадем заедно с нейната майка. Няма да се оплакваш една година. Няма да усетиш как от едната Коледа влизаш в другата Коледа автоматично и пак ми звъниш на мене. Ало, радио като слънце върви. Пускай спираш, пускай спираш. Кефти новини да слушаш, кефти музика да си намериш. Лови телевизията, верно, само звук. Но ако ти трябва и картина, имам истински телевизор. Какво се бавиш? Колко пъти казах по-бързо? Гледай сега какъв телевизор. Може би изглежда черно-бел, но това е само в твоята фантазия, защото този телевизор лови бел цвет и отделно добавя черен, го гарнира. Фактически. Имам и оригинално парфюмче за тебе. Гледай какво става от Турция в нос. Защо жената и тя да не замирише един път годината на човека? Пиратки за децата подарявам. Да се гърми, да е весело. Една котия върви с един лекопласт. Бъдете с нас и с нашата Коледа. Снежанке, представи на нашите зрители своята програма. Пей песен. И да боряме. По-кръшно, да, по-кръшно. Така. Тука. Отпред. Там вътре. Красавица. Леле, къде те намерих?